София стана сцена на събитие с международен знак. Събраха се стотици младежи от цял свят, които ще участват във втората световна среща на млади лидери за ООН. В присъствието на дипломати и посланници днес официално беше обявен стартът на събитието, което ще продължи до 25 юли в НДК. Българската... Is this your first one? Okay. You'll be on camera. Democratic People's Republic of Korea would like to deeply apologize to the families and friends of the casualties occurred due to our military exercises. It is, however, unjustifiable that the Security Council adopts measures to misuse the Council on an event that did not have any sort of malice in its nature. Iran does not accept to stop and search the corridor. Proliferation Security Initiative is in direct violation of international maritime trade law, and we do not accept that a group of pro-American cowboys are trying to please the world. Аз ще представлявам Чехия в Комитета по сигурност и разоръжаване и от тази гледна точка ще се опитам да защитавам европейската, както чешката позиция, разбира се. Аз ще защитавам Косово, защото представлявам Великобритания и интересите ни в тази област, защото, както знаете, тя призна тяхната независимост. Идея. Make a video. I am. Трябва да покажат мотивация, силен характер и отвореност към различията в света. Трябва да умеят да комуникират и да представят своите мисли и вярвания, но да могат да приемат и чуждите.